Вчера или в предното видео ви дадох принципите за причинно-следствените връзки. Причина-следствие, всяка причина създава следствие, всяко следствие зависи от дадена причина. Тогава ви казах, че има три начина да оправиме тези неща, тези натрупвания, тези грешки и първото нещо това е да избягаме от проблема, второто нещо беше да си го изстрадаме и третото нещо, което е по-важно за мене, това е да създадем и да напишем решение как ще се справим с този проблем. Именно това за мен е и най-силното. Искам тук да ви кажа две неща, които се сетих. Защо е толкова силно да напишем решение за нещата, които страдаме и страдваме и които са вътре в нас? Това нещо го разбрах в далечна Индия. Няма да ви споменавам подробностите, къде точно при един в една далечна страна, на едно далечно място, в едно място, където нямаше какво да се яде, поне аз не видях това, имаше мъдреци. И когато отидохме там да видим тези мъдреци, явно бяха толкова мъдри, че се бяха скрили от нас, обаче ние намерихме един от тях. И тогава, скъпи приятели, това, което научих от него, беше най-силното нещо, което ме докосна. Когато имаме вътре в нас нещо, което силно ни притеснява, единственият начин да го изкараме навън е когато напишеме решение за него. Защо ви го казвам това нещо? Защото с написването на решение ние създаваме възможност да подобриме живота на другите хора. Така влияеме върху цялото. Точно така ние чистим и нашите наслагвания, натрупвания в тялото ни. Напишете и вие вашето решение. Всеки един от нас е добър в областта, в която се развива и със сигурност може да подобри живота на другите хора, когато напише решение за това как може да се справят хората с нещата, с които се занимават в по-добра насока. Всеки един от хората, които четат това решение, ще си вземе своето. Така ще се случи процеса на мултиплициране. Тогава всички ние, всички хора, които даваме решение, ще бъдем защитени от Вселената. Това беше интересното нещо, което исках да ви кажа. Това нещо може да се случи и във всяка една област. И хората, които рисуват, могат да дадат своя опит. И хората, които непрекъснато се нараняват, могат да дадат решение как това да не се случва и да помагат на хората. Благодаря ви за гледането и до нови срещи!